Здравейте, хора! Днеска искам да направя едни клипове, да ви покажа едни неща, две тонкрони. Другото няма да го кача, не е хубаво. Ако харесвате ли го, сега ще ви го покажа. Първата тонкрона е черната. Няма да го включим, че хората спят. Ето. Гледайте и баса отдолу. Това е първата ми коронка. И най-накрая и тази тонкрона. Ето вижте, хора. Колер. Две тонкрони са. Видяхте ли, хора? Показах ви клиповете ни. Днес, моля ви се, ръкнете и коментирайте нашите клипове. Ние сме на линия, моля ви се. От сърце ви се моля. Майка ти дейва телефона! Чакайте, хора, малко, чакайте. И да, хора, това беше от мен. Ако като харесайте, коментирайте и ще опитаме да направим Лава Бел. Мога да опитаме, но като отивам някъде, трябва да купа. Защото аз сега не мога да отивам. Като отивам някъде, ще вземем и ще направим. Ще опитаме вкусовете на Лава Бел, една по една. И това е, хора. Това исках да ви кажа. Знам, че не ми харесва. Харесвате ли? Искам да ми харесвате клиповете. Да лякнете. Нека да стигнем 100 000 лайка на това видео. И нека всичко да обичаме и да се обичаме. Това е любов от Господ сме. Господ ни е създал да работим, да четем, хора. Разбирате ли? Казвам ви нещо добро, нещо. Просто не ми става хубаво. Господ ти казал, трябва да работиш, моето момченце, за да скараш пари. Трябва труден живот. Ето, и аз работя. Като ме викат някъде, отивам, работя. Навсякъде събирам пари и това е. Гледам майка, всичко права. Това е, хора, от мен.